в един от влаковете от София за Бургас. Първа класа. Смрад от тоалетните, смрад. Направо не мога да се седи да се търпи. И тон кофти началник влак, отвратителен, като го попиташ нещо, един бурсук, той седи и те гледа, даже не ти отговаря. Просто в края на видеото ще напише и номера на влака. Отвратен съм е, че пари като за бизнес клас ти взимат, обаче качеството е, няма да го пише думи, нямам. Пак казвам, това е влака, който на 29-ти понеделник тръгна в 23:00 от София към Бургас. В описание на видеото ще напиша и номера на съответния влак. Поздравявам майките, жените и всичко живо на ръководителите на БДЖ пътнически превози. И това е. Да са живи и здрави и те, и майките им, и жените им, всички да са живи и здрави.